Gre, 50 postaje, ki ima tik. Odprede se žive. Samo ne sice tam na živetu. A samo smenjam teniski. Не мога да се едната увлече друга. Бе, добре, бе, да има работа там, ще търпиме и жеги, и студове, и което нужно. Аз го чух, че приказвал на ден, приказва за, за затвор, за нещо. Това онова е всеко ден е пълдил нещо и затвор, да решава нещо. Не, бил е надзирател, полицай, пазива, пърдиши. Защото имаме общо познат, един мой приятел и той работи, и аз го питах и той, той ме е голям приятел, поздрави го, за сам дед грамна жена си. Поздрави го, вика, като прикажеш него, питай го, вика за Веско, там сте били колеги. Ма той за къде, бе? Се тук в Кайлъка? Кайлъски, а. Той до 99-та бил надзирател, напусна 99-та. И се засекли с това Сашко, моят приятел сам. А това моят приятел се напи и грамна жена си. Под моста. Той Ристо не го познава. Не. Тук под моста де се качва за троллейте с Тургоза под моста. Ми помните кога? Помните ли той вика, че ги познава? Да не отил и той по затворите на някъде. Кой помен? Те вика, това вика на мен. А помен на това, на Марийка. Не Бойко, нали знаеш? Да, бе. На нантата бачка. Знам го. Че вика, то ония имена ги познава. Аз ги знам същите имена, че аз ги... Познавам некои и текори. Голови картофа, да не запалим. Айде,